сложете червена точка 18, че историята е доста покъртителна. Хорих с нали вика, тя за мача забременя и все какво да обяснява тя на нейната жена. Викам, кажи, че си преспала с хермафродитка, така ще си запазиш имиджа на обратна Маргаретка. Сплела коса на плитка, сложила в нея китка, в лесбийската гидка. Тело моя тая нитка, си се хванала ти като рибка в нейната щипка. Замесила те тя напитка, си се чутала кът фитка. Или не кажи, че някой е направил атентат срещу твоя вибратор, жиктирал моя сперма на психопат, имитатор на Джакин с корвача. Или докато се гледала мач с Манчестър играч, изскочил през телевизора с визия на най-от непритежествена смърт. И ти скъртил като Ръсъл Къртис, хвърля 20 килограма сперма в тая драма. Кажи, че си помислила ти кура му зашиван шторхел, нали така ще оправдаеш те бели уши, ебани с страни от големи пишки мани. Изложи, че са ги гризали мишки, докато си спала станала си сумнамбул и анала ти страбасил бол. Затова сега ти зяпа като стана питбул. Тириер, тириер, питбул, тириер, тириер, питбул. Седи се на този стол, не дей ме гледай като трол. Обладан от черен стол, пазарувайки в мол. Попитай продавачката, без да я гледаш зърната, без да си представяш играчката под полата. Дали продават книга за правата лесбийски, от уния специалните в корици с миски, с глобалните проблеми, заместители на корове големи, подсладители за клиторни оргазми, изтребители. Сложно ли ти говоря, стани вишиска, фрагментира в главата си ти диска, инсталира Windows фашист, хара десктопа на писито, служи си посито и вътре в него електрошок. Натисни елегантно Enter да потече ток, но внимавай с волтажа да не си опържеш пръшката. Давай смело моето момиче, тръж се мъжката, нали ти си мъжа семейство, а жена ти въшката. Вместо мозък имаш и банлежник в главата, две катерици вътре и една между краката. И се мъча да правя тройка пилот, ма гръбначният ти мозък няма връзка като пилот с станция Мир. Приготвил съм ти смазка от белия елексир, натурално от пламята с паска израза в Сибир. В улица шал от Кашмир за студени ледени нощи, ще ти пиша скоро мила, проверявай твоите почти. Чакай бе мана, искам още и още. Още храна? Не черпака, аз варели ти сипвам, децибели врели на кипели дебели, изветрели, откъде ли избликва тая простотия. Мама мия ще ти попее като моряк на нимфа застана на гея. Аз чакам с бухалка, обратната русалка, поредната ми свалка, заточил съм ближалка. Шиби, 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 шиби,